Три неща е важно за, да си кажем за ситуацията с бежанците. Първо, разбира се, има много рискове, с които не трябва да се научим да се справяме. Но това е една неизбежност, която предстои на българското общество дълго време да трябва да се справя с нея, защото във всяка една европейска страна има присъствие на хора, които по различни причини са потърсили убежище или нови икономически възможности. Рядко се мисли за тях като нещо позитивно. И бих искал да кажа, че появяването на тези хора, които искат да споделят нашия мир в България, е една възможност самите нас да се погледнем през очите на някой, който е много по-зле, отколкото сме ние. И да се опитаме да направим своите институции, своята граница, своя закон наистина работещи, от една страна, от друга страна да видим малко повече разнообразие сред по улиците си и сред самите нас. Така че предстои ни една сериозна промяна заради това, че станахме част от тази глобална сила, каквато Европейския съюз. Към нас ще идват хора, ще търсят тук убежище, ще минават през нас, но България винаги е била страна на кръстопът. Просто ще трябва да се научим да се справяме с това и да извличаме хуманизиращи уроци за себе си.